Вие какво правите? Варди. Ваген го избяга. Ще направя два-три опита да избяга. Той годиника ни е готов още, бе. Да не е добър това по обичая, да го разманам. Булката да идва да искам. Така, очака още малко, тази сама ще дойде. Рейса Шафани ще дойде. Айде, бе, че. Влак, а не. Еми, така цяло ли е, тя пускаш да си. Колата ни е ли бърза? Ако аз карам? Може. Ама ти да кажеш. Пет кокония да се Thank you.
бутилка в джоба. Да, да, мужик. Как ты можешь? Тот один после всего управи. А это ты тут. Благодаря. Сам за нафту не отцинг.
много работа има, ми трябва да протреш, протреш Марианчо, няма как. Ами аз ще да бе изтъркам кръстника. И той кръстника за къпи. Не, Саша. Айде, почвай. Чакай, аз за самата вида да го търкам. Хайде, че! Какви са тия с работи тук? Почвай. Ето, ще да се стирай. Изтърси го! Аз се бъдам с вас! Да простираш. Да свиква, че... Ама трябва и кръстника да изчакаме, че той са къпи. Гледайте го. Аз ще ме изчакайте. Готов, че сте на обидите. Ей, сега излизам, ще ме чакайте. Ще чакаме, колко? Айде, тъмън, докато простреш. Айде, може. Айде, продължи се обличе. Готово. Айде, тук те. Айде, ма посъбери ги, не можеш ги събра всичките. Колкото може. Други, че другия път ще сърна. След сватбата. Ти ще ги оставим за след сватбата, ли? Нещо такова. Тук плет няма ли, бе, да ги хвърлим на плета малко да подръпнат? Стевко, дай така. Айде, Стевко, помагай му. Айде, че малко има. Те бебешки, те от бебето ще са варяни, трябва да се научиш как да потираш. Бебешки чорапчета. Ние ще ги хвърляме. Ей, бре, трекинг. Дей, дей, няма да изсъхна. Как не да изсъхна? Една по една. Ами ще чакаме да изсъхна, тогава ще тръгнем. Ай, не, трябва да простоим, иначе не тръгваме. Ще мога са те. Еми, тук работа няма в тиле. Не можаваме да сколасаме. Еее, един са къп, други. Да фърли гавката. Не можеш основ, че да му оставим плочите. Сутринта да ги изтърка. Браво. Другия път повече. Ами ние чухме, че лелята на младежденца много хубела. И много играла. Да изпее една песен. Да вземем да изпее една песен. Ние докато се оправим и идваме. И тръгваме. Тя вътре. Дайте и микрофона, бе! И купаем градината. Още има една пенала пезе, се извади. Айде, като се приготвят кръстниците, лелята ще подей. Аз докато тигна, викам да кум да звъня. Да идваш? Чух музиката. Влизайте да седнем, да апнем, да пинем, пък а булката ще чака. Само луната да гориш. Обърни се направо да дойде. Тя е. Бързо. Бързо. Кръстник. Аз не искам сега. Що ли върхи колоната? Ме не знам. Соня. Сега ще пием. Маратонът ще е да пие. Да. Бутата ти включа ли? Слушай сега, те докато се разберат, аз те гол няма да тръгна. А, мара, ще пей. Чакай. Ма не мога да се вържа. Ноти трябва. Докато не вържиш, да ще тръгваме. Докато не вържиш. Тейчо, обади се на Доца, да дойде. Обърсана приятел. Бъбушен приятел, бе. Е, сега вече. Само че живачо му е да я вържи. Не, не има доженеца, такви става. За доженеца трябваше да е, защото и аз мога да си я вържа. Той само ще покажа. Той да му помагаме. Али да ръчи с ние с това. На възел, бе. Бега. Тури е на моряшки възел, най-добре. Само да не стегне кола. Чакай, аз си ерохапен, не си съм. Истината знам, когато не е. На
Аз съм целен. Бе, вземайте, тук слагайте. Гледай, гледай, Мариане, защото... Тук няма другата, да знаеш. Дай ще го вържа на въздуха. Дай ще още дай въздуха. Бебе. Той гледа да прави елизани и аз. Добро ля, Мари, хубава, кога край на зими минаваш. Не дрънкай с бели бакари, не ми създавай кахари. Заради тебе, добро льо, стадото съм си забравил. Вчера при стадо отидох, кучата няма познаха. Кръсни трябваше да се върви. Влизайте навътре, влизайте навътре. Влизайте една, друга да имаш. Майде, сте наряда. Стефан, може ли? Да, моята. Що? Да. Една папилка, що да му казвам на дворецовно? Айде, чупете. Пога да си върши ръцетния. Свалете на Степко. Има отношение, ти си чутини покрай тях. Специално, не може да се връзва. Днеска няма, няма, днеска няма остана. Вълшебна, вълшебна, не може да се връзва. Май няма тръгнете. А, успокойте се ли, не бързаме, не бързаме. Да. Който бърза? Е, май. Има ли раз обувката? Там да не скара гумения бутуш, че сме. Ще мене през някакъв купирен център. Смеш купирен център. О, где ли тази? Да, някой Поведи куми хорото, хорото
Kada se svadba dignala, Boljama svadba bogaška. Маля шишето и на работа. Thank you.
Абе, не казвай на мене! Кръстник! А, оправи кръстница, да! Благодаря! Да ти го държа? Не, не, изби го, то тук има чадър, после... А, тъй, после ще им го дадим. Не знам този чадър колко ще ми пази, господин. Казвам, че колко ти иде. Може да искам да слънчасаш. Пази. Затем. Ми една цигара искам. Каква ти рейста? Студена, студена. Няма значение, студена да е. Студена. Па, хвалиш. И за кръст няма. Аз искам вода. Ще му платят пета една стачка. Много се заботахте тук, хората не ви виждат нещо. Вижте, къде са съдбари. Вижте, аз съм сур, тебе ще искаме там една маса. Там няма сянка. Там е слънце. Ама аз съм на тебе и чадър ще искам. Ти тако? На готова работа. Тук ме докараха. Не знам, не разбирам. Аз се поисках. Не разбирам. Извете. Ама налеем бе, налеем бе, глупи. Чашата каква е? От лед, лед, да му спочете. Не, да съм силна е така. Налей сядката и да пина малко. Това си настрия, не безпяната. Както доли, ти вече направи безпяна, супер. Музика е скучна. Музика? Яда е, един сто. После. И аз с тяло искаме една цигара. Давай. Запалка няма. Jump up.
Е, там у него честь гатер за. Защото няма време уж. Няма време. Трябва да горе. Цирка, нямаш ли? Ha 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 ha